Здравей! Казвам се Илияна и съм собственик на агенция за сериозни запознанства за семейно ориентирани хора в София Diamond Love. Знаеш ли кои са трите най-често допускани грешки, когато приключим една връзка и искаме да започнем нова? На първо място, прекалено много говорим за бившия, за бившата. А никой не иска да слуша за това. Дори в началото да се срещнем съпричастност, впоследствие тези камъни ще се върнат в нашата градина. Второ, подсъзнателно, непрекъснато търсим положителните или отрицателните страни на бившия, на бившата в новата си връзка. Правим асоциации, сравнения, което само ни обърква. И трето, започваме нова връзка само за да натрием носа на бившата, на бившия. Не се доказвай на никого. Възприеми се такъв, какъвто си, защото това е идеалната ти версия. Потърси човек, който ще те приеме точно в тази версия. Не влизай в излишни роли. Резултатът, който ще постигнеш, няма да ти хареса. Повярвай в себе си. И ще се радваме заедно да открием човека, който търсиш.